Здравейте, боксери, аз съм Марто 998 и продължаваме с Майнкрафт. Тук при мен е Джиксен. Да, ден втори, тук при мен е Джиксен. Здравейте, аз съм Джиксен. Така мога да съберем дърво. Ама се пишат. Аз имам ли бе? Само 61 дърво. Къде ми коската? Опа, имаше нещо като фалбак. Опа, чакай да си направим един чест. Large chest. И една печка. Така. Готово. Сложим тези работи и почваме да копам. Аз почвам. Само че ще ми трябва лопата. Аз ще да пробвам. Така, готов съм. Да почва аз след малко ще слизам. Трябват ми обаче торчове и опа, попаднахме на мене. Обаче да сляза сега. Нищо не се вижда. О боже, ще паузирам да мога да направя. Чакайте. Тук съм. Така. Само да се оправя тази настройка, която исках. Да е по-светло. Така по-хубаво се вижда сигурно. Много по-хубаво. Само че меч трябваше да се направя. Кол. Таком, което ми трябваше. Малко забива от... малко забива от време на една минутка там. Де я знам и аз. Малко, много малък лак. Да. С фравска снимам, сега в момента снимам с Camtasia Studio. С фравска снимам. Не, да. Не бе, не да ти ги цепи, да ти цепи клип. Имам предвид да ти цепи клипа, т.е. да ти лагва много яко. С фрапс много яко ми лагва. Да, доста. А пък с Camtasia тук влада, сега ще видите, няма лъжа, няма измама, 20 опасата. Горе-долу, как да ви кажа, нормални. Сега важеше по 30. Ей, затвори с прозореца. Той не е затворен, баба му отвори вратата. Намираме тук кол. Така, много яко като не ви цепи. То на мен не ми е цепило, само че трябва с... Не леопард, но и ко беше. Котката ли е? Да, намерих. Де да знам. Горе има лава. Но... Как да стигна сега до нея? Сега след малко ще почне много зверски да цепи. И тогава сигурно ще спра клипа. Значи минаваме отдолу. Да запомня. Защото да не се изгубим. Бях с... Има кол. Тук сега заби за една секунда. Това си е нормално, ама... Там вари по 3 фапасата. А ти няма да идваш тук при мама да си спъщи диамантен мечта на чупа. Това е нещо като... Де да знам. Как да ви кажа. Ами, как да го обясня сега, като много голяма дупка. Така. Не е равен, като крат...
Като такова, като кратер, обаче закрит отгоре. Защото кратерите са много големи. Ма не баш кратера, ма карай. Малко да посъберем кол. Няма зомбита, много чудно. Само да не съм Те не са го направил да нали намирно. на peaceful. Чакайте ви да само да... Е там аерана, ма как да го взема? Стана. Само да не падне лавата. Че тук... Чакай бе. Дей рева. Сега да се изпълнява всичко, което кара. Тихо там. Бе, тихо, чакай, че цепи, бе. Сега же мишката ми нещо се бава с мен. Откъде минах аз, бе? Отдолу. Още гълт. Ома. Окей. 6 готина и още 8 ще станат. Ома фъкъл, детекна тази шпана лава. Аз ще ме издимат. Чакай, бе, чакай, че... През 2 секунди цепи. Боже, аз къде отивам, бе? Тука, бе. Абе, чай си привърша клипа и сега прибирам се къщата. Така, оставяме тук айрана. Ще приберат тези работи. И това ще е за този клип. Това ще е за този втори ден. Мисля, че се развикат добре нещата. Довиждане и до следващия път.